Здравейте! Днес ще направим една кратка медитация, която може да правите всеки ден, когато имате нужда от това да се отпуснете, да се свържете отново със себе си и да се почувствате малко по-осъзнати. Всеки един от нас има нужда поне за 5-10 минути в деня си да притихне, да се опитва да забави темпото, да забави мислите си, да осъзнае това, от което има нужда, това, което чувства. Затова днес ще направим една медитация, която ще ви помогне да изключите даже за малко в това забързано ежедневие. За да може тя да е по-пълноценна, предлагам ви да намерите място, което е тихо и спокойно, където се чувствате добре. Ако имате възможност, може да легнете. В йога позата се нарича шавасана. Може да легнете по гръб. Настанете се удобно. Нека да ви е комфортно, да се с удобни дрехи. И така сега всички лягаме по гръб. Краката са на разстояние една от друга. Ръцете също са на разстояние от тялото, като дланите са обърнати нагоре. Брадичката е леко прибрана към ключиците. Ако е комфортно, може да затворите очи. Дишваме дълбоко и издишваме. Вдишваме още веднъж дълбоко през носа и издишваме. С всяко вдишване и с всяко издишване забавяме дъха си. Ако има мисли, които се лутат из нас, ни пускаме да се отидат. И бавно започваме да осъзнаваме тялото си, да осъзнаваме всяка негова част, как се чувства тя днес, как се чувстваме ние самите. Дишваме дълбоко през носа и изтишваме. С всяко вдишване гърдите ни се изпълват с въздух и се повдигат. С всяко издишване те слизат бавно надолу. И сега мислено ще преминем през всяка част от нашето тяло и ще я отпуснем. Дишваме дълбоко през носа и издишваме. Мислено преминаваме през пръстите на краката си и ги отпускаме. Отпускаме стъпалата, глезените, отпускаме пръстците. Дишваме дълбоко и издишваме. Отпускаме коленете, отпускаме бедрата. Със всеки следващ дъх усещаме как таза ни се отпуска корема. Дишваме дълбоко и издишваме. Отпускаме гърдите си, раменете. Мислено преминаваме през пръстите на ръцете си, през дланите, през предмишниците. Отпускаме бицепсите. Дишваме дълбоко през носа и издишваме. Отпускаме врата си, главата, бузите, устните и езика.
Усещаме тялото си леко и затоплено. Дишваме дълбоко през носа и издишваме. Като със всеки дъх, който поемаме, се изпълваме с светлина, с здраве, с сила. На всяко издишване издишваме тежестите и всичко, което ни тежи, от което нямаме нужда, и го пускаме да си отиде. Така правим място в себе си за хубавите неща, които заслужаваме да ни се случат. Дишваме дълбоко през носа и издишваме. Притихваме за няколко дълбоки дъха, вслушваме се в себе си, в това, което иска душата ни. Опитваме се да се чуем. Дишваме дълбоко и издишваме. А сега, когато се почувствате готови, може много леко да размърдате пръстите на краката си, пръстите на ръцете, главата, вляво и вдясно. Да се протегнете и да събудите цялото си тяло. Когато се почувствате готови, може да се изправите, да седнете, да разтриете очи. Дишваме дълбоко и издишваме. Пожелавам ви един прекрасен ден. Връщайте се към себе си винаги, когато имате нужда, и не забравяйте да поставяте себе си на първо място. Вълшебен ден!